Само вика се да словена. Това кривиша те обсъда. Оля заебали, ти си снимаш. Снимаш. Заебавам се, не. Заебавам. Мой човек съм, виж, да, някой друг ще опърли. Само да не той иде и толкова. Знаеш, снимаш някой човек. И горе полицията гвинериня, какво им гати гвинериня или пушкарница. Това е вика, няма. Трябваше да отидеш. Де чупва? Сега ќе го снимам сега капетано на соба брой 3, затвор Струмица. ДБР 12. Та е Любчето от Свети Николе Катилю, а го познавате, преварата жива. Сега ќе го снимаш капетано. Любчето нещо изведва, но сега след тежки да ме откача. Капетане, сега те име на веб страницата. Не ректа да пикиш. Ни на умрам, плачеш, ни на жив ми се смееш. Така да те фанам цел тангиля. Други таки долу, това е кино. Саки има лъжа. Почнем танги, манги, ръки, пива ки донесат. Ти работници, гак поди, крадат от ниви тама. От куките за 5 знара повече кило ръки. Два троицки се соберат, ме разбираш. Интересно сега. Не, че